Еми его. 1-0, аз така. Третата минута. Третата минута. Ай. До после. Извардия. Ооо, what a goal! Роналдиньо! Гледай, брат! Голям гол! Гледай откъде! Как мина, брат? 2-1. Аз не обичам да записвам, като ми вкарват голови. Тъй, че да не си помислиш нещо. Само моите глави. Ай, до после. Ихи, бах ти удара, брат. Ихи, за малко. Ей, че не мога да фана момента, като видиш удара, брат. Нищо, айде после. Гледай само напред, брат. 3-0, 3-0. А, тъй е 3-1. Так. За кого махнах, Ама е смотан беше. Ой, ти пърля един шпагат. Ай. Ей, го фудар. Оу! Майко. Фак, удари ма заради. Айде до после. Ой, ще сте некадърни. Я гледай. Чак. Едва ме ударя ми. Я да видим всяко стане. Опа, между другото, както виждаш, то пак ми вкара гол, а то беше отдавна, просто не го показах. Удар, гол! Ами, какво ти кажа, Златан Ибрахимович, брат, 90-та минута, 4-2. Бах ти кефа. Хич не съживява. Честита победа! Айде, той беше грумен, явно Буров не е непобедим, разпрах му газа. Ай, ще им после.